Представяме ви Нощта преди Коледа от Клемент Мур. Беше нощта преди Коледа, тиха и бяла. Къщата спеше и мишката беше заспала. Само чорапките пъстри, брижливо строени, чакаха гостен и драк с бързоноги елени. Сгушени спяха отдавна децата щастливи, сладко в съня и танцуваха захарни спиди. Спеше и майка им, справа в понето косите, дракота вече и мен ми затвори очи. Тоже тогава разнесе вън позадия, в миг се събуди го плашен, защо да го крия? Боже, от толкова глупост замря ми сърцето. Месеца хвърляше сребърен пламък небесен. Всичко блестеше в снежеца. Той пувкав и бресен. И като приказни сенки през белотата, осем еленчета теглят бързо шината. Сам дядо Коледа, древничик, стар съм пътяга, весело свиркаше, бързо поканяше в Прага. Хайде, еленчета, Дашър и Виксин и Пранцър, бързайте Дондърин, Комет и Кюбит и Дансър. Блицин, светкавица моя, напред към комина, знаете всички, че трябва да през него да мина. Както на есен летът с урагана листата, тъй елените литнаха, а са тях и шейната. Пред мен пусна кредата и тръгна. Пред мене стоеше той, дядо Коледа. С бяла брада до гърдите, с кожени дрехи чак до петите, с пепел и сащи си беше изцапал костюма, гледа кумоком, загубил ума и дума. Как пред камината ситни се спъргави крачки, как от гърба си стовари торбата с играчки. Имаше нос като алена сочна черешка, весели устни, изфити и лека насмешка, розови бузи, стълбоки и смешни тръпчинки, сини очи и коси, като чисти снежинки. Точно каквито са елфите, мъдри, стари, щедро подготвяше госта за всички ни дари. Аз се разсмя от сърце. Той обърна се зиво, махна се ръка и намигнал се около закъцливо. После със своята работа пак се захвана, сложи във всяко чорапче играчка желана, стръчно добави отгоре и лакомства вкусни. Пръст тръса си пе. Тихо. Посвиля се с усни и след това домина с тропата изчезна. Миг полетя с шинята на щита много звездна. Чува късо обаче да е поли по стора. Весо!